Timur din Cox-ul Bulevini. Tazi e mai cu șeichi, nu... Nu e ridicată, foc e fumele. Îmi tăi mă ligă, nu mai tăcat și azi cum de chip de mea. А, добре тогава. Brain Weaver вече има Brain Weaver работи. Изстреля във Валиум в небето. Искаме да тук да питаме нашите, ако имаме слушатели и зрители от Плодив, какво става с плодивските рап групи, за това с QXE и така нататък. Под нулевия. И под нулата. Кофти, че ни почват така агресивно, но пък ние поддекваме. Сега ще ни... Много е силен Тун Тауър, може би най-добри един... Едно мана дрог в целия формат. Какво казвате? Много е силен човек. Все едно няма за едно на 3-2 или пък Champion of the Parish или пък... Champion of the Parish, Parish моето тяло? Of the Parish, Parish моето тяло. Дано да няма кмет. Макинжал. Ние май се кърваме. Ние май се кърваме, не? Как мислиш? Дано да го фанеме с две карти в ръката. Ако го фанеме с две карти в ръката, ще е екстра. Ако не, това ще бъде някакъв чамбок. Е, защото е просто unblockable, дит. Той е unblockable. I'm unblockable. Дали ще ме го сложи? Нищо няма го. Какво получава first strike? Няма first strike. Какво получава? 4 носка. И 4 по нас? Да, така си. Което си е така, си е така. А, тук има някакъв блок, може да сложим. Или това е тейли карти, а? Така мога да рейсваме така с 7 срещу 4. Аз бих сложил скуара. И следващия ход го дискарваме. Еми ако играе земя и нещо, ще го дискарваме. Ами той май няма земи много. Не, той няма... Да, няма земи. Но ние ще останаме сега на малко. Лошото е, че той и дори с точката от Doom Traveler мога да ни бие. Ако е, не, не, имаме, имаме ли тяжко? Имаме спит. Ами няма какво да правим. Намира си земя. Земя играе и той е дискарда в следващия път. Ако я някакъв крич тук. И две, и три, и две. Ама имаме вече блока за някакво нещо. Еми да, но първо да сакнем. Викам аз, а? За какво? Има три карти. Следващото е, тегли карта, играе една карта, остава с две карти. Това блокър не мога да изиграме, човек. А къде не можем? Сега ще скарнеме нещо. А, да, да, верно. Я го активири то, дит. Няма да има първо, какво ще ни покаже. Аре някакъв крича, ето е тъп. Не, може би трябва да скарнеме земя. Не, бе. Не, бе, не, бе, не. Дискарваме алхимиста. Алхимиста и после го махаме. Добре, тогава дискарваме маулера. Не знам колко е яко това. Може просто да изкарваме земя. И да не го атакуваме за 7. Не. Е, тогава какво? Аре да изкарваме Уивола, примерно? Не бе, не бе, човек, как ще изкарваме Уивола, бе, не. Е, спирите ли, кое? Айде да изкърби тъпи алхимист сега. Аре, алхимист изкарваме. Атака за 7 и той е в положение, в което не ни рейска топ много. Ситуация левашка ли? Слагаме сега блокър. Рандъм блокър. Рандъм голям блокър. Точно така трябваше да го изиграме, човек. Точно така трябваше да го изиграме. Не пиеме и не употребяваме. Ние не употребяваме джонга. Не може да се каже. Я дай дагер да видим какво дава. Плюс 2, плюс 2, ако е плюс 3, плюс 0. Да, да, плюс 3, ако е имам. Ако не плюс 2. Доста тега в Doom Traveler с това. Защото е после ми сложен фаера и стои гледа какво става. Ако ми сложен фаера... Славаме спирите да блокира там. Да. Млад си стана. Той игра земя. Не игра. Не игра земя. Факт е. Тази песен колко яка, как ги... Той е някакъв мега трол да пропе. Волите жаби и върнен сън. Тук пък трябва да си тъп като пън. Имаме ли момент в хероизъм? Момент в хероин? Ми... Я, има, я не. Аз сега много блокираме. Блокираме. Пък тук има в момент. Има шанс, а какво да правим? Няма. Има флайер, който ще бъде екипиран. За ни близо за 3. 3 е толкова далеч от 4.
съм поет. Той даже няма представа какво ще каже, че съм луд. Не ми се прави. Не, но погоди. Защото ще се отдавиш в моите коси. Колко я бегера па. Много як. Имаха някакво предложение да сложим чалга вместо беги рап, но те бяха отсвирени. Добре, сега колко очевидно е, че има нещо от Тримана? Ей, какво има ребюк сигурно? Но има шанс, фара. Това да го махваме, не? Да обдекваме. Нещо? Нищото може да има момент, просто и за това да пази. Ако имаш момент, ще ще го изиграл човек. Ако имаш момент, ще го изиграл, както и Спайдер игра. Не, Спайдер игра, спа нямаш кога го изиграл. Как да не го кога? Като удари, трябваше просто като бутираме това стака да си го флипне, да го такова и после да има и блоки за Брюта. Не го махаме, това ми просто атакуваме с всичко. А кога е Белрингер? И да се оправя. Е, какво ни бречи Белрингер? Според мен има ребюк. И ако има шанса, е, какво? Ако има ребюк, има. Ще ни убие Маулера, голяма работа. Има Белрингър и са на всяка. Но то Белрингър нищо не прави. Е, сега тук ще се трейдне с две неща, не? Е, нека се трейдне, бе, какво значение има? Ние ме дедуейт. Добре, окей, аз съм на вид така. Добре. Продължава да има 4 за него и той да е на 7 и само запознаваме с флайера. Обаче ставаме ли си диспейт малък? Или виктамата? Не, ставаме си. Ставаме си диспейт малък. Няма как. Ставаме си е така малък. Е, само ме да изигра за мяй Кричър и да бъдем скарна на ръката и да му убием Кричър. Ама тъп Кричър, ама тъп Кричър. Аби Грифин. Е, това е, което искам. Айде сега. Аби Грифин. Като птица съм свободна. Катарче нещо. Не, катарче не е. Фара! Ето го, ето го, ето го! Усещам го. Аде тапни червена и другата. Е, не, може да има преапон, примерно сега. И да има какво му работа, защото каква работа беше преапон. Добре превед ли целият демидж. Този е блохър сега вече. Официално. Мисля, че вече трябва да махме ръката. Ох, какво карат лошите? Карат ручки. Я го запознай. Я да го запознаем с махам ти ръката, махам ти ръката, махам ти, махам ти, махам ти ръката. А това е Брен Уилл, който в дековете на GGP винаги присъствам, че прекалено много черни декове правим. И да, държиме си от началото на играта. Чакаме правилния момент. Ова, има ли Грифина, бе? Имаш и Грифина, мамка му. Има умист. Покажи смишката да видят слушателите и зрителите, какво има. Ето, ти ще титници имаш. Атака за две. Сега, ако сложи флайер, ще съм много доволен. И ако сложи нещо с две тъфни. Ако не сложи флайер, пак ще сложим каручката, защото си трябва. Да има прешъче на маска. Е, според мен, той просто, не слага нищо. Трябва да го атакуваме. И да си пазиме. Абе, и после слагаме земята, вече имаме дупни кондишън и го милуваме и така. Представя се, вече го минем от тук нататък. Ще играме ли Кричър? Не. Запомни Кричър, като мога да го милуваме. Ако се сещаме. До този момент интерфейсът ни слуша, така че няма какво да се оплачваме. Ядем какво, ма. И нас. Аре, не може да стегаме някакъв... Не! Някакъв зомбес. Що? И стегнем какво и имаме какво да махнем. Пас. Я да му погледнем нето. Два моба и един форест. Добре. Да, я го дискардаме пак. Какво ще кажеш? Не, чай да видим какво ще нас. Викаш да го дискардаме пак. Да го дискардаме пак. Отново запазена марка на GGP е това плей. Това е на писма F6. Пет дропове така е са. Очевидно не иска да дискардва. А това да има завеса ли? Вие ги. Та тия са от Диана Батман. Не съм, не съм. Това го говорих ми един път. Не гледах ли карти. Не съм, че не си играл пленса. Тъпи карти. То май бие само с майора, а? Ми, не знаеш какво има. Браво на GGP. GGP отново се класира на финала. Така, ще следим след малко. Ще играме също.